абсолютно всеки трябва да посети поне един път. Това е изключителен тласък за обществото като цяло. Днешния подкаст буквално всяка дума ме вдъхнови. Това са контакти, които може да не ти потребват веднага, обаче след време може да имаш много голяма полза от тях. Варна при нас е най-голямото нетворкинг събитие в Североизточна България. Всеки месец събираме между 200 и 300 души тук в град Варна. Ако ти си човек, който иска да се запознава с хора от над 40 различни сфери в сферата на бизнеса и образованието, ние сме точното място. Очакваме те!